Добър ден на всички. Искам да ви покажа една сериозна машина. Това е Sony с вграден еквалайзър, интересно усилване, баланс, отгоре има индикатор. Сега ще ви покажа как работи. Моделчето е TAX430. Тороидален трансформатор скрит в капак. Тежък и добър усилвател. Кондензаторите Елна на 15 000 микрофарада на 63 волта. И общо взето това е. Нека да чуем как се види животното. Така, както казах, горе имаме индикатор за левела на звука. Ляв десен канал, еквалайзърче, ето как се показва силата на докъде е усилено. Има и минус 20 децибела. Мутинг. Много добре свири. Страхотна сила има този усилвател и за първ път виждам точно такъв модел с толкова много работи в него и с еквалайзърче. Просто пускате и си нагласяте звука и си слушате с кеф. Я да покажем пак силата. Добре. Това е. Ще се бъде качен за продажба. Айде лекичка, чао!